В един от най-хигиеничните квартали на София, в съседство с Боровата гора, се намира дневният детски дом Княгиня Евдокия. Тук около 30 български деца, чието родители, работници, са заети във фабрики и работилници, намират храна, възпитание и грижи през целия ден. Малките питомци още с влизането в дома се приучват на ред и чистота. В програмата са предвидени полезни занимания – ръчна работа и ръкоделие. Когато времето не позволява, игрите стават в стаята. Те са разнообразни и забавни. Но през пролетта и лятото не се изпуска нито един хубав ден за игри и забави на открито. Много стомашни болести се дължат на нечисти ръце. Затова малките се приучват да се мият преди всяко ядене. Молитвата преди ядене закрепва в крехките души вярата и упованието в Бога. Зъбите трябва да се измиват след всяко ядене, гласи едно от здравните правила. След обедната почивка от 2 часа е задължителна за всички питомци. Чрез своите детски домове столичната община върши едно благородно дело. В София има уредени вече 24 дневни детски домове. Над 600 деца на български работници от 3 до 7 годишна възраст прекарват тук деня, когато техните родители са на работа. Един от тези домове е в село Надежда. Сами. Така от тях се развива чувство за ред и взаимно подпомагане. Преди обяда дежурното дете казва молитвата Отче наш. Следобедна почивка. Малките слушат с интерес хубавите приказки. Доволни от щастливо прекарания ден, децата се разотиват по домовете.